По време на 75-то юбилейно издание на филмовия фестивал в Кан в селекцията «Особен поглед» беше представен филмът «Привиденията на Пеперуд». Този филм разказва за млада жена-войник, която се бие на фронта по време на войната между Украина и Русия, но през 2014 година. Тя е била похитена от руснаците за няколко месеца, след което е върната при размяната на военнопленници. След като е отново в дома си, при близките си се появява травма от преживяното. Спомените я преследват навсякъде. Нещо вътре в нея не й позволява да се откъсне и да поеме контрол над живота си. Всъщност заснехме филма с фокус върху продължаващата война в Донбас. Затова се надявам, гледайки го, хората да разберат, че и преди февруари имаше война. Просто конфликтът беше локален, а руската пропаганда се погрижи света да не разбере нищо за това. Затова правим филм за случващото се. Аз вече заснех друг проект за жени, войници и ветерани и слушайки техните разкази и съпреживявайки събитията, бях много дълбоко докоснат. Ето защо реших да създам тази напълно измислена история на героинята ми, олицетворение на всички мъже и жени воюващи в тази война. Нашата актриса Рита Бурковска е събирателен образ на всички тях. Expressed through the nature of our main actress, Rita Burkowska. Определено не беше никак трудно да приема тази роля. Случващото се изключително близо до мен. От самото начало исках да съм част от проекта. Исках да играя във филм, който разказва за войната. Всъщност това беше голям шанс за мен. Подготвихме се много добре за ролята. Интервюирахме хора с истински случилисти и пострадали от войната, които ни разказаха за ужасяващите си преживявания. Най-голямата ми мотивация беше това, че някой трябваше да засегне темата. Знаех, че ако получа възможността, ще се включа в такъв проект. Направихме обширно проучване. Говорихме с много хора, както мъже, така и жени, които имат военен опит и които имат травми от сексуално насилие, измъчвани по време на плен. Искахме да изразим техните преживявания във филма. Такова щат в ярост и основават живота си на нея. Други се приемат като жертви на войната, но макар да са пречупени, превръщат болката си в сила. Има огромна горчивина, но наистина стават по-силни като личности. Всяка реакция е индивидуална и всеки решава за себе си как да го преодолее и да продължи напред. Има много хора, запазили човечността си и станали по-добри версии на себе си, въпреки че са преживели ужасни неща. Мечтая филма да постигне успех. Но знаете ли, всъщност аз предпочитам да не мечтая, а да живея. Да, много обичам киното, имам своите цели, но най-силно мечтая за победа на Украина. Искам окупираните територии да бъдат свободни. Би било толкова хубаво да сме отново свободни. Мечтая за победа на Украина и връщане към нормалния живот. Всички прекрасни хора, които бяха принудени да избягат, да се върнат в страната си. Да разгърнем отново своята уникална културна идентичност. Да се разхождаме по улиците на градовете си, без да се оглеждаме и да се страхуваме. Това е всичко. Целите интервюта с режисьора Максим Наконечни и с актрисата Рита Бурковска гледайте в предаването «Другото лице» в неделя в 14:30.